благодарение на съставката с ибупрофен, ибудолор бързо открива мястото на болката и я потушава. При това на много изгодна цена. Ибудолор – безкомпромисен към болката, нежен към портфейла. А сега ви представяме новия ибудолор 300 мг. Благодарение на технологията си за удължено освобождаване, той комбинира бърз резултат с продължително действие. Ибудолор 300 мг действа до 12 часа. Лекарствен продукт без лекарско предписание. Съдържа ибупрофен за възрастни и деца над 12 години. Преди употреба прочетете листовката.